Здравейте, братя, днес е много клипче за вас. Гледам малко Battlefield 3. И това не е най-хубавия геймплей, защото нямах време да играя. Всъщност това са може би... Това, което ще видите в това коментари, са може би последните ми 2 часа, които съм играл само единствено. Като не бях играл никаква игра от една седмица. Но да, трябва да използвам този глич, за да се покажа, разбира се, като добър играч. И, както виждате, това е подцевния шотгън M26. И при нормални обстоятелства той никога не би направил това, което виждате сега. Това се дължи на един глич, който открих случайно, после потърсих в интернет и се оказва, че се получава, когато е прикачен на оръжие заедно с Heavy Barrel. И се получава така, че всяка съчма изстреляна получава демиджа на Assault Rifle-а, към който е прикачена, в случая G3A3, защото да, е Assault Rifle с най-голям демидж. И да, защото могат да се получават убийства от много голямо разстояние. И става много по-ефективно от абсолютно всички други истински шотгъни, което няма особена логика, но да, трябва да бъде пачнато скоро, защото забелявам, че доста хора го използват. А наскоро също така почнах да експериментирам с лайвстриминг. Кажете ми първо дали искате да видите някакъв вид лайвстрим, който разбира се няма да е само с мен, защото сам не мога абсолютно нищо да направя. Но да, изпробвах Battlefield 3, Call of Duty Modern Warfare 3 и интернета ми мисля, че е на добро ниво, компютъра ми се справя. Не съм сигурен обаче дали настройките са ми правилни и стрима с достатъчно добро качество. А няма друг, който да го провери това и да, това беше абсолютно като снайпер. Но, да, кажете ми дали искате да го видите, и както вече мисля, че имаме 100-101 сабскрайбъра, мислях да направя и question and answer видео. Ако имате някакви въпроси, които са по-интересни въпроси, които могат да... може да се очаква някакъв по-задълбочен отговор, а не от типа на колко ти е дълга косата или нещо такова. Но, да, надявам се да ви хареса това, което ще видите след малко. Това са само малки кратки клипове и да, ще се видим друг път.